Понякога се чувстваме ужасно заради нещо, което сме направили. Грях, слабост, грешка, изкушение, на което сме се поддали. И тогава идва унази тежест в сърцето. Но тук е големият въпрос. Това, което усещам, истинско покаяние ли е? Или просто временна вина, която утре ще изчезне? Трябва да уточним, че вината е емоция, покаянието е решение. Вината може да те накара да плачеш, но да останеш същият. Покаянието те кара да се обърнеш към Бога и да не искаш да се връщаш назад и да повтаряш същите грешки повече. Паузирай, за да прочетеш този стих. Смисълът му е, че светската скръб е онази вина, която идва от страх, срам или от това, че сме се провалили пред хората. А пък скръбта по Бога е болката, че сме наранили Божието сърце и тя ни води обратно при Него. Ето и 4 белега на истинското покаяние. Първо, не търсиш извинения, а прошка. Истинското покаяние не казва да, сгреших, но то казва съгреших, Господи, очисти ме, прости ми. Второ, желаеш промяна, не просто облегчение. Покаянието не е само освобождаване от вина, то е жажда за нов живот. Трето, търсиш Бога, а не просто избягване на последствията. Дори ако трябва да понесеш последствията, желанието ти е да останеш с Него и да бъде Неговата воля. Четвърто, мразиш греха, а не само резултатите от него. Вече не те отвращава само болката от последствията, а самият грях, защото разбираш колко е отвратителен в очите на Господа. Сега, задай си този въпрос. Ако никой не разбере какво направих, пак ли ще искам да се покая? Или просто съм засрамен, че ме хванаха? Истинското покаяние е между теб и Бога, дълбоко, искрено и често тихо. Не се нуждае от публика, а от съкрушено сърце. Виж какво казва Псалм 51 глава 17 стих. Понякога мислим, че покаянието е един момент, но често то е процес. Бог изобличава, изчиства и възстановява. И ако усещаш борба вътре в себе си, моля те, не се отказвай. Тази борба може да е доказателство, че Светия Дух още работи в теб, а когато Бог работи, винаги има надежда за ново начало.